Здравейте, момчета, аз съм Предатора БГ и сега ще играем на дуела там нещо си. Както гледахте последния клип, ще идем в другата стая, защото тук това увеличава. Yu-Gi-Oh! Duel Links. Така няма да пускам видео. Така, тук е котенцето ми. Томи! Обажда се в клипа. Томи! Айде, обаждай се, бе. Томи! Ето го. Проявява се в клипа. Бата сега ще го кача в YouTube. И ще си пусна песен за котки. Добре, че ще ми се запазили неща, защото миналия път си изкараха това. Томи? Котката ни изказа Томи. Ще направя един дуел с този печага. С този печага сме правили много дуели и вие сте гледали. Много. И Томи, хайде те, говори за клипа. Ти си най-важната част. Да те снимам как мялкаш. Калахан. Добре, разбрах, че съм аз. Ще усиля малко. Oh yes. If you are a true duelist, I'm gonna win, you're gonna duel. my turn. I set a card. I set a card. My turn is done. My turn. I draw. Let's go. I summon a monster in attack position. Let's battle. Get ready. Attack you directly. It's not over yet. I end my turn. It's my turn. I draw a card. From my hand, I activate a continuous spell. Time to battle. My turn is done. Get ready for this. I draw. Come on out. I summon a monster in attack position. Battle. I attack you. Get ready. I attack you with fury. My cards will not refuse That's all to for my lose. turn. My turn. I still believe in my cards. I draw. Here I go. I summon a monster in attack position. Time to battle. Let's do this. I attack the monster. If that's all you got, you'll never win. That's the end of my turn. I believe in my cards. It's my turn. I draw. Get a load of this. I summon a monster in attack position. I end my turn. I refuse to lose. My turn. I still believe in my cards. I draw. I'm counting on you. I summon a monster in attack position. Let's battle. Let's do this. I attack with a monster. I reveal my face down card. I activate a quick play spell. Playtime is over. I attack with a monster. I won't let you win. That's the end. My turn.
It's my turn. I draw. Get a load of this. Ако чувате някакъв шум, това е от духалката. Миналия епизод. Ноп, с тоска. Да има да го редим да върши издените. Съм виждане, брат. Така. Миналия клип казах, че ще отварям пакове, но не можах. Нещо ми се бъгна и затова си изкарах акъла. Викам, вече няма да ми се е запазило. Така. Ще има много клипове на тази игра. Ако лайквате, щупите бутона от лайк. Как искам да имам тази карта. Хора, знаете ли какво ще направя? Ще отворя сега един пак. И после пак ще отворя един пак. Тук имам нещо. Бог е с мен. Бог е с мен. Толкова много пакове мога да си купа. Леле. Отварям само един от най-хубавите пакове и ще си запазя парите за... Тоест, диамантите за накрая. Ето пакът. Ето пакчето. Да. 888. 3, 2, 1. Шибнем. Патро робо. Имам го. Добре. Това беше много добро. Това беше много добро. Така. Ще запазя парите, защото имам мъни. Мъни е си. Тъкмо като казах си намерих момиче, което да се бия на дуели. Ще скъсам от дуели. Ще я бия на дуела. Може да си представите колко съм добър. Дай сега ще ми пишете в коментарите. Яки си слаб и сега го бия. Това момиче. Олеле. Добре бе, ама... Само и мога да го призвам. Брат, не може да имаш... Първо. Второ. Защо е, брат? Ти ме мъчиш. Ти не си сериозен. Ти дюпвам този кабуклик. Движение. My monsters attack. My turn. Left my turn. Второ. Екстра, бе, брат. Точно това ми трябваше. Ама точно това ми трябваше. Хора, там ще ви кажа. Така. Добре, брат. Със следващото ще е. Добре, атакуй. Дай, брат. Само да не атакува по моето чудовище с него е друго. Ще ми трябва. Сега ако обърна. 1700.
за този ход. Айде. Айде сега. Така, моя маджик. Чуйте как го казва. Magician! Dark Magician! Бати въобще. Това е безпред. Let's battle! Go, Dark Magician! Magic attack! I end my turn. I might be in a jam. I draw. I summon a monster. I end my turn. Okay, here I go. I draw. Let's battle. You're finished. I obviously... Meu, squeeze. Mama, people. Добре, сега ще ги взема. И отварям запак. Което беше без мен. Really? Хора, надявам се да ви е харесал този клип. Аз ще отворим пак, за да стане точно що не съм се пакал. Надявам се видеото да ви е харесало. Пипете лайк, бутона. И аз бях Предатор. До скоро!